много батаци, изпуших много гаджаци, такива като тебе. Знаеш ли колко съм ги виждал, маци? Карта на ръката ми, но не за пазаруване. GPS показва нов адрес за обслужване. Правда си кефа, изострям сетивата си. Тъмни са стъклата мира, тъмна е душата ми. Аз съм антилопа, топа на Европа. Който иска да ме спре, винаги е сопа. Къста дума марината, живота ме обича, а всичките шматки да сядат на теглича. Има си причина да съм това, което ти не си, защото бях там, където ти не си. Само твоето семейство гледай да е добре. За другите, братле, не те е бе. Този живот всеки друг може да те предаде. За другите, братле, да не те е бе. Гарджока мафак. Бях там не по собствено желание. Бях там не за да търся внимание. Бях там не да търся одобрение. Там бях за мъничко уважение. За това какъв съм сега не ме мрази. Може ли някой миналото да промени? Няма как, прости ми Боже. Миналото не, но бъдещето може. Вчера плюс утре е равно на днес. Затова днес по-малко стрес и повече прогрес. Накрая всичко минава на лента. Затова днес дай 100%. Рано или късно всичко ще се нареди. Кармата по две ще ти се отплати. И всичко лошо, което живота ти е давало, накрая ще си е заслужавало.